Наставникът на ЦСКА Стамен Белчев вече е тук при мен. Ще си поговорим за това, което видяхме заедно с него през последните 90 минути футбол. Първа контрола за ЦСКА тук в Испания. Би трябвало да сте доволен. Предполагам, че сте след като ЦСКА от ролята на догонваща в резултата спечели. Ще ми се обаче да ми разкажете малко повече за играта, за това, което ви хареса, за това, което не ви хареса през тези 90 минути. Да, първа контрола за нас в подготовката. Толкова от резултата. Доволен съм от старанието, от желанието на момчета през по-голяма част от мача. Разбира се, че има още какво да се желая много. Хареса ми това, че след като след грешката на нашия вратарин, след който ни вкараха гол, опитахме се да се върнем в играта и се върнахме бързо, за което поздравявам момчета. Другото, което ми хареса, че въпреки резултата, който след като поведахме, последно искаме да вкараме трети гол и да решим матча. За съжаление, слабости, които имаме и в края на миналата година, се повтарят до наказателното поле, до някъде нещата ги докараме добре, но последния завършващия пас или удар към вратата, за съжаление, още не са на нужното ниво, но аз до някъде това не го разбирам. Имам пред етапа, в който се намираме от подготовката. Надявам се времето, което сме тук и до началото на първенството, да изчистим тези неща и да подобрим още играта в офанзивен план. Въпреки че на практика заменихте целият отбор през второто полувреме и в последните 20-25 минути играха, нямаше футболист, който да започна матча и да го завърши от полевите. Имам предвид ЦСКА и представянето на армейците по никакъв начин не пострада за широчината на този състав, за футболистите, които имате на разположение. Мисля, ще да поговорим, защото след това ще отидем към още една тема. Да, наистина не са усети това, че започна в началото, да не си помисли, че ще е титуляр. Всеки, който покаже постоянство в тренировъчния процес и по време на матчите, той ще играе със сигурност. Това е най-сигурното, което ще е при мен. Няма да интересува имена и така нататък. Радвам се, че е така. Нека футболисти да ме затруднят, нека аз да съм пред дилемата да избирам. Затрудняват ли ви след показаното в тези 45 минути през второто по време? През второто по време. Тема затрудняването в тренировъчния процес, в който водиме до сега. Взимам аз решението, аз нося отговорност за това нещо, така че нека да продължават така. Мисля, че нещата ще са добре. Все още без нови попълнения в ЦСКА на този етап от подготовката. Николай Бодуров обаче се очаква да се появи тук съвсем скоро. Можете ли да ни кажете нещо повече по този въпрос? Много спекулации има, но изглежда много близо бранителят до подпис с ЦСКА. Да, нямаме още едно допълнение. Надявам се скоро да имаме такива, но аз и за пореден път казвам, искам, ако имаме, да бъдат качествени, които да дигнат нивото на отбора. Колкото до Николай Бодуров, нека да дойде и тогава да ни говорим предварително.